смея сега, защото вие сте ми сладки и забавни и ми е много приятно с вас. И сега ще ви подложа тук на Джуди тест. Mm-hmm. Не е страшно, не се притесняйте. Mm-hmm. Започвам с въпросите. И двете ще ми отговаряте на един и същи въпрос. Как се представите пред хората? Зле. Добре. И сега ще бъдем двете... Да, крайности. Прясно и седен сок или вино? Вино. Вино. Дори няма да ли вино тук, между другото? По чашката така. Ами сега ще нам... Не дей само в ефир, в здравна телевизия сме. О, Боже! Добре. Рок или блуз? Блуз. Рок. Тук пак, добре. Е, добре, твоя мъж как те спечели с рока, сега не мога да разбера. Въобще не ме е спечелил с него. Той все още не е спечелил с порода. Абсолютно е прав. Да, прав. Кафе или чай? Кафе. Добре. Ти ми по-симпатична тук, Краси. Нали? Кафето, да. Чая ми е малко. А, като съм болна. Торта или купа със салата? Салата. Торта. Така. Каква храна не бихте хапнали никога? И още има ли такава? Скакълци. Шкембе. Аз само пия сокчето на шкембето, за да се поуправя, но разбрах, че по-добрата е, какво беше, кисело зеле. Да, сок. Как се казва? Бисмарк борш. Бисмарк борш. Еми, това е най-добре. Бульон трезве. Да, в зелевия сок си нарязваш на много ситно прас и малко червен. Люта. Това го знаят хората, които имат мухмурлук. Естествено. Ти по-трябва да се направи така. Ама аз искам съвети, така че не съм се направила никаква. Пиши си, води записки. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Спорт. Спорт. Леле. Лъжен бе. Е, да, аз не лъжа. Всяка сутрин правя гимнастика. Вдигам, да, вдигам гири. Всяка неделя съм на Витоша по 3-4 часа с любими приятелки, правя преходи. Не, Краси, и ти направо не знам какво да кажа. Не е за нас такова. Другата неделя те взимам. Добре. Така, роман или филм? Роман. Филм. Добре, каква актриса си ти, Роман? Ми кажи филм. Виж какво, филма е ясен, там всичко ти се представя. Цветовете виждаш, лицата виждаш. А като четеш романа, ти сама си ги създаваш и си развиваш така много по-вече въображението. Не искам наготово да ми се дава. Искам да си ги измислям. И цветовете, и ароматите, и лицата, и отношенията, и излъчването на различните герои. Много е сладка. Много е сладка. Да. Много ти я дам за вкъщи. Е, леле. Знаеш как чудно ще живеем. Да. Лидер или последовател? Лидер. Лидер. Не, ми гледай. Обикновено актьорите са последователи, защото следват режисьора. Ами да ти кажа, режисьора понякога следва актьорите, ако са добри. Да. Колко да го следваме пък този режисьор? Е, не знам да е така съм чувала. Единствено Рангел Вълчанов съм следвала безусловно. Не съм задавала въпроси. Защо? Той ако ми каже скочи с бънджи, аз първо ще скоча и след това ще го питам защо. Толкова безусловен, такъв огромен творец. Там нямаш избор. Mm-hmm. Там просто нямаш тази дилема да бъда или да не бъда. Ти си. Ми, радвам се, че си срещнала такъв човек в професията си. Не знам дали... О, аз имам също, но не знам дали това е блиц тест или... Блиц тест е, така че да. Да, няма да разказвам сега. Така, да. Любима част... Не, чакайте преди това. Промяна или стоим в зоната си на комфорта? Промяна. Промяна. Това е изненадващо. Пак казвам, много хора се страхуват от промяната, пък сега всичките ми гости казват, че избират промяната. Много е хубаво, значи света се променя. Ами тази година нещо такова се случва, нещо да. Нещо такова, да. Любима част от денонощието? Сутринта. Много обичам аз сутринта. Това ми е ритуали. Си имам, пия си кафенце и чай, но кафе сутрин само пия. Чай много обичам през деня. Аз имам ритуал. Обичам зоната на здрач. Тази магия от деня към нощта, когато се случват... Този преход ми е любопитен. Точно тогава се случват чудесата, между другото. Ех, защо... Къде да знам, бе, Рая? Много такова отговарям аз. Не учи се от най-добрите. Еми, естествено. Така, бихте ли звяли на Марс? Не. Бих го посетила сам. Мен пък аз пък бих си поживяла. Знаеш колко ще бъде хубаво? Ма сама ще бъдеща. Няма да много горещо. Делюха и Дутин и той. Аз Делюха и Дутин си живе. Добре. Да. Добре. Какво ще направите, ако намерите слон във фризера? Какво? Какво чо? Аз също е на какви наркотици съм първо, може би. Слон във фризера, ако намериш, ще го направя на бифтеци. Добре. Да, криза. Можете ли да плачете под вода? Какъв е това въпрос, Джули? Тъп. Не съм опитвала. Сигурно може... Да. Еми, що пък не?
Що? Ама чакай, под душа съм плакала, ако е това под вода. И последният най-любим въпрос. Ако срещнете златната рибка, какви три желания ще ѝ пожелаете? Да е непрекъснато с мен и да имам непрекъснато желание. Не, малко си нахална. Да имам роли с любими режисьори, да са ми живи и здрави с хората, всички хора, които обичам, и да не съм сама. Не си. Не, няма как да си сама с това прекрасно нещо до тебе. Нещо е точно ти дума. Това нещо е да. Това нещо сладко, просто да. Момичета, аз ви пожелавам тогава всичките ви желания да се сбъднат, каквито и да са та, дали са пред рибката или за рибката, няма никакво значение. Благодаря ви, че ви бяхте на гости. Беше ми хубаво много. Пак ще ми дойдете на гости от новия телевизионен сезон, така че се гответе. Ще дойдем. Не само заради стани, но от желанията на златната рибка. Дойдем на така предаване. Да бъдем във всяко твое предаване, искаме. Айде. Ще правим театър заедно. Айде, ще направим. Да.